гробището на селището. Гробищен парк е било с много малка църквица. Изграждат тази църква, малката остава вътре, след като се изградили, вече събарят малката и започва да функционира голямата църква. И тази е осветена 1869. Този начин църквата продължава да се функционира. Продължава, но никой не знае от кога е. Защото селото се е местило тук, нали, смяло се е местило поне три пъти. Да. Значи гробища са били тук, селото е било, нали, тогавашното село, сега град. То е било, значи на края на Смядово, където е. Та има чешмите и така нататък. Преди това е било още по-нататък. Значи тук има на Бийкан, кръглото, където е това, сега си е Смядово. Значи там са били гробищата, след това ги местят още един километър нататък. Това означава, че с километър, километър и половина са местени. Местени, докато са до това състояние, нали, на селото место и в гробищния парк и изобщо църквата и така нататък. Но тази църква са на място, защото точно така, даже тук има един параклис, който като купаха читалището, самото на основите на читалището намериха там някакъв параклис стар, основи и така нататък, но заличено е всичко. Иначе разбира се всичко, което е на църквата. От тая гледна точка. Значи нямаме такива специални икони, които са. Всичко направено на вече. Самата църква е с история, защото тя е била с султанско разрешение. Ходили са трима души тук в Смядово, ходили са в султана с един кон трима души. Двамата вървят, един се почива на коня и те се ходили до султана. Втори път отиват, вземат вече разрешението, идват тук на местна почва, почват да градят църквата. Но има такива хора, които искали да стане по-голяма църквата, вземат, разширяват църквата и на широчина и на дължина и удължават. Те ги разбират вече като не стигат материалите. Тук тя самата църква заради това е изградена с голям зид и след това като не стигат материалите се намалят зида и започва да горе с потънък зид. Само се вижда от това. Султанския указ е в, значи в това музея в Шумен. Дори е и преведен вече. Това е написан на старотурски даже. Даже не е на турски, а на старотурски. Да, султанския указ от там, а пък история, която той има на много пъти писал, Янка Петров трябва да се отиде, там има няколко книжки на смяна. За жалост, аз като дойдох преди 11 години, значи кондиката, т.е. книгата, която се е писала в всичко, т.е. историята за църквата. Мои познания са от тук, от там, от заговорейки с възрастни хора и така нататък. Oh,
1871. А какво е това писмо? Това е обращение на митрополита към тук в стареите в това в Смядовска енория. Обращение на митрополита? Ами да, ето пише: благоговейни свещеници, почитаеми епитропи, църковни и училищни, боголюбиви старци, и всички наши единородници, които живеете в богохранимата Преславска епархия. Да бъде Божието благословение над всички нас. Не знам какво е било. Значи написано е на 20 август. Да го погледна хубаво, че тогава аз даже го приписвах да го привеждам. Той има една парче скъсано тук. Значи точно е тук, ето подписано. Скъсано е. Да, ще го оправим.